Нетворкинг събитието, организирано от Бургас Бизнес Хъб, е място, където може да срещнете хора с предприемаческо мислене от цялата страна. Целта на събитието е да събере всички младежи, които имат предприемаческо мислене, и всички хора с опит на едно място. Там те могат да скъсят дистанцията, да обменят опит и знания и да направят ключови партньорства. Успешна история на един от нашите нетворкинги е как човек имаше нужда от партньор, доставчик в друг град, при което по време на нетворкинг събитието срещна човек от въпросния град и в рамките на няколко дни успяха да организират среща с такъв доставчик. Вече година и половина този човек работи с доставчик в въпросния град и си партнира страхотно. Всичко това се случи благодарение на възможностите, които предлага нетворкинг събитието, организирано от Бургас Бизнес Хъб. Ако и ти искаш да развиеш своя бизнес и да увеличиш мрежата си от контакти, не пропускай следващото събитие.